тази прекрасна вечер. И това е призът, който Бизнес Дама на годината за 2014 година ще получи. Моля вашите искрени и силни аплодисменти за доктор Руза. Тя е притежател на диплома за завършена магистърска степен по бизнес администрация, магистърска степен по право в университета в Оксфорд и докторска степен по право от университета в Констанс. До 2009 година доктор Игнатова работи за Маккензи, Източна Европа, където отговаря за България и Румъния в сферата на управление на активи, застрахователно и корпоративно банкиране, управление на риска и преструктуриране. Доктор Игнатова създава и структурира портфолио от 70 до момента виртуална валута биткоин, чиято пазарна капитализация възлиза на 7 милиарда долара. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за носителите на наградата Бизнес Дама на годината 2014 година, доктор Руза Игнатова. Нека заповядайте да върнат наградата. Малко силно да вдигнем. Силни аплодисменти! Не съм сигурна дали съм по-развълнувана сега или не бях по-развълнувана миналата година, защото удоволствието е огромно за мен да връча тази прекрасна награда. Награда, която е оценка, награда, която е бъдеща, награда, която прави Ружа една всички нас едно прекрасно общество на бизнес дамите. Благодарение на господин лорд Евгений Минчев. Аз мятам, че това е едно начало, прекрасно начало за Ружа, което ще изведе все по-напред и по-нагоре, защото националното признание също е толкова важно, колкото и международното. Всичко Ружа. On 2 months we did over 10,000 customers, over 2.5 million euro. We are amazing and we're here to stay. We open an office in Hong Kong, in Dubai next year, and I think this is something very, very good. And the last thing I would like to say as a woman in business, I would like to say a quote as Marilyn Monroe, I think. She said, "It's a man's world outside, but I love being a woman here." Thank you very much.